Не презирай малкото начало. Ето, това видео е несъвършено. Звукът не е най-добрият звук. Не съм най-добре изглеждащия човек, който е на видеото. И все още нямам наистина увереност, че това, което говоря, е добро за хората и че наистина хората искат да го слушат. Но искам да поставя началото на моите видеа, които да са посветени на образованието. И темата, която избрах да говоря, е да не презираме малките неща или малките начала. Всяко нещо започва от нещо малко и на мене скоро ми се роди детенце. То се роди 2 кила и 300 грама. Много малко беше, защото се беше родило един месец по-рано. И сега някой може да каже, колко ти е малко детето, нищо няма да стане от него. Обаче вече един месец по-късно, то е около 3600-3700 грама. Тоест, това малко нещо, малко по малко расте и стига до нещо голямо. То не може изведнъж да стане и да почне да ходи. Никой не очаква това от него. Очакваме да яде, да спи, да ака. Общо взето, това са нещата, които едно дете на такава възраст може да прави. Мисля си за когато човек започва ново начинание, колко често се опитва да ни попарат още в началото, че няма да стане. Ето, аз искам да правя училище и колко пъти са ми казвали, точно ти ли ще правиш училище? Откъде ти дойде на къла, че ти можеш да направиш училище, където има много по-умни хора от тебе, много по-еродирани, много по-организирани, които могат да направят училище? Точно ти ли си се заел да правиш училище? Но аз все пак мисля, че имам конкурентно предимство пред доста хора, които са доста по-еродирани от мене, доста по-организирани, с доста по-добро бизнес мислене. Аз имам загрижено сърцето си да се случва това училище, нещо да се случи. И оглеждам се около мене, надявам се да намеря и други хора, които да ги е грижа, но за момента все още не съм видял такива. Което в моята вселена, в моя свят, начина по който аз разсъждавам нещата, означава, че именно аз съм човека, който трябва да направи това училище. Не защото съм най-добрия, не защото най-добре разбирам образованието, не защото съм най-якия, даже очевидно не съм най-якия, а защото мен ме е грижа. И понеже ме е грижа, аз вярвам, че ще мога да нагодя процеса, да се случва и ще мога да направя, да завърша, да направя училище, което да работи, което да има процес, който да се развива вътре, образователен процес. Ще мога да направя всички тия неща, които все още не ги знам как се правят и все още трябва да ги уча. Не презирайте малкото начало и не дейте да попарвате надеждите на хората, които ги е грижа и които искат нещо да се случва. Това е едно от нещата, които искам да правя в моето училище. Искам да дам перспектива на децата да виждат красотата в този свят и да виждат, че те в себе си имат необходимите способности и сили, които Господ им ги дава, за да извършат велики неща. Наистина не знам детайлите в всяка една стъпка, кое как трябва да се направи, но започвам от някъде.
Започвам от някъде и върва напред. И точно тук пак мога да кажа едно конкурентно предимство на мен пред хората, които са ерудирани и организирани, че за мене аз нямам рамка, в която да трябва да се развива моето училище. Защото аз не знам какво трябва да бъде. Когато човек не знае, той е откривател. И търси различни начини нещо да се случва. Разбира се, като казах, че нямам рамка, аз всъщност имам рамка. Рамката ми е морална рамка. Това е рамката на Бога и рамката на Библията, в които е описано кое е добро и зло, с които аз искам да се съобразя. Но оттам нататък, дали ще учиме компютри, дали ще учиме плетене, дали ще учиме да строиме къщи от сламки, тепърва имам да го проуча, да го разбера, кое как се прави, детайлите на процеса. И се надявам и вярвам, ако продължа с духа на, как се казва, духът на... Ако продължа с духа на откривателството, че ще открия най-добрия процес за осъществяване на това училище. Благодаря ви! Аз съм Райчо Николов и съм в процеса на създаване на училище. Имам мечта да създам нова образователна система, но новата образователна система трябва да направя някакъв модел, върху който тя да бъде представена. И в момента се занимавам с това. Моето малко начало е тук зад мен, тази малка стаичка, която може би събира не повече от 8 деца, или ако са повече, малко им е тясно. Но може би някой ще каже къде ти е училището, което искаш да направиш. Не разполагам с големи средства, не разполагам с безкрайното време на света, нито с големи сили. И за момента все още работя сам. И по тази причина започвам с нещо малко, което мога да оформя. Не се занимавам с нещо голямо, което ще изпусна от контрол и няма да мога да оформя хубаво. Това е за мен. От тук нататък ще се стремя два пъти седмично поне да пускам видеа, които да са свързани с образование и с християнство, защото образованието трябва да е основано на добри основи. Моите основи са християнските основи и на тези основи аз искам да изградя новата образователна система. Благодаря ви!